Черноглед понеделник, черноглед водещ, черноглед аз. Аз съм Никол в странна трансформация днес. Началото на учебната година, понеделник, начало на учебния срок. За мен доста особено усещане. И въпреки, че си въобразявах, че много обичам училище, много харесвам училище всъщност, днес установих с... ясна картина, бистра картина, че всъщност изобщо не съм харесвал училище, харесвам нещо друго и то е свързано по-скоро с училището, което сам си направих, след като завърших университета и всъщност може би училището, което обичам, започна за мен около 27-та ми, може би някъде между 26-та и 28-та година. Днес разбирам действителност, че реалното училище, светското училище, цивилното училище ме натоварва и имам всъщност доста по-различни мотиви, отношения с него, въпреки че на някакво ниво винаги съм бил нещо, което хората биха нарекли отличен ученик или изключителен ученик. Днес за мен много интересни аспекти се разкриха, вдигна се завесата, вдигна се някакво було и така, след като нервно изпратих моите ученици, днешните ученици, тези, които са децата ми, на светското училище или на нормалното училище си дадох сметка, кое е това, което ме тормози от часове наред или от снощи още насам. Така че очаквайте от мен днеска по-скоро черната шапка или черните очила. 17, между другото, е свързано точно с този лидерски подход. Не е задължително всичко да ни харесва, не е задължително всичко да гледаме през жълти, оранжеви, розови очила и днес е много добър ден между две седмици да застанем на ръба и да разберем какво действително си искаме. Повечето от нас, разбира се, много трудно можем да разберем какво искаме. По-скоро, когато започнем да определяме какво не искаме, мисля, че можем да попаднем на едно добро място. Аз лично виждам, че това работи за мен. Естествено, някои от вас не харесват този подход и сте в правото си. Някои от вас не мислите, че работи за вас. Има хора, които обичат да кърпят дупки, има хора, които не искат дори да гледат дупки. Разбираемо, аз също на времето отказах да уча за лекар или да ставам хирург, въпреки че баба ми, например, много искаше да стана лекар и хирург. Смяташе, че ще бъде много добра професия за мен и много добро развитие. Използване, нека да кажем, на част от талантите ми, но за мен беше абсурд дори да гледам кръв, камо ли да режа живи тела и хора. И ето, съм голям хирург или имам качества, но не мога да търпя някои от аспектите на хирургията. И така, по същия начин, някои от нас не обичат да гледат в проблемите и поради тази причина ще си спестят решаването на тези проблеми. И така, можем да гледаме с розови очила, можем да гледаме с жълти очила или златисти, можем да гледаме с сини, лилави, виолетови, зелени. Всеки цвят съответства на определен вид настроение. И ако си спомняте, да мислиш успоредно или да мислиш богато, латерално, това означава да можеш да сменяш различните перспективи, съответно да разсъждаваш от различни агли, да виждаш доброто и лошото, да бъдеш и скептик, и да разсъждаваш като скептик, да разсъждаваш и като приятел, и като опонент, да разсъждаваш и като песимист, и като оптимист, и в крайна сметка да обобщиш. Ако си спомняте от модела на Дебоно, някои от вас може би не са чували, модел на Дебоно или мислене според Дебоно, може да проверите Едуард Дебоно като автор. Всъщност, крайна сметка на нас ни е нужно да упражняваме мислещите шапки или шапките за мислене и съответни различни цветове мислене. Цветовете мислене ни дават възможност да най-общо да разгърнем мисленето си, а не само да се придържаме към определено ниво на разсъждение, определено ниво на това, което си мислим, че е знание или информация. Когато сменим различни роли, когато обогатим перспективите си, ние можем много повече да разберем другите хора. Както когато гледаме, например, дебатите на политическите партии или дебатиращите в интернет или във вестниците. Естествено, от тезата и антитезата можем накрая да го докараме до протеза, а не до синтеза, но надявам се да не стигаме до парализа.
аз лично се налага да си припомням това, защото от много анализ понякога просто блокирам. Това е характерно за хората, които се отдават на много мислене. На английски термин е analysis paralysis. От прекалено много аналитична мисъл, от прекалено много занимавка, най-накрая нищо не вършиш или тотално се обесилваш, ставаш безпомощен, депресираш се и така. Апатията, тоталната депресия е характерна за някои мислители. Естествено, това е нещо, което спохожда и владетелите, и революционерите, и големите таланти, и гениите. Не ви обещавам само най-добри преживявания, но пък колкото повече разгръщате мисленето си, толкова повече ще имате повод както за разочарование, така и за ново ниво на очарование. И така повечето от нас не мислим, нито за себе си, нито за другите. Ние не осмисляме нито ежедневието, нито големия живот. Сега ще има сигурно шум. Но ако помислим, имаме възможност да се преместим напред. Да се научиш да мислиш, да започнеш да мислиш, да си създадеш навика да мислиш е критично важно. Аз лично би го нарекал фатално. Фатално е да водим живот, който никога не сме обмислили. Това дали ще бъдем мрачни, намръщени или ще бъдем весели, не е чак толкова важно. Настроението се менят точно както деня и нощта, светлия и тъмния ден, чисто небе и облачното. И така. Молбата ми към вас е следната. Започнете да дефинирате и ще откриете много интересни неща. Например, много е трудно за човек, който не е дефинирал проблема, например в училище или в ежедневието си, да разбере какво му говори някой, който е дефинирал такъв проблем десетки пъти или стотици, или както е в моя случай понякога хиляди, десетки хиляди пъти. Да завъртиш дебата вътре в себе си, особено с гледна точка или с желанието, с целта да излезеш от другата страна, това е много характерно умение и много трудно изобщо могат да говорят опитни философи или опитни дебатьори с хора, които не са си правили труда. И естествено, вие сами може да прецените за себе си, но молбата ми е дефинирайте. Първо стигнете до дефиниция, т.е. позволете си да мислите, почнете да си отделяте време за мислене, за изучаване, за разучаване. Философизирайте. Ето това е 1.7. Аз, света и отношението между двете, между мен и между света, между двама ни, между мен и всемира, между мен и материята, между мен, ако щете, и отца или сътворителя, или разумната вселена, или тоталния хаос. Вие решавате какво за вас света. Ето това 17 се повтаря отново и отново. Тази позитивна или негативна синергия помежду ни, този обмен, като е осмица, представете си осмицата, нали? Тя е някаква форма на писта, има такива писти под формата на осмица. Тоест, колкото и да се движите, ако тръгнете на някъде, нали, на флонга, всъщност вие ще продължите да се движите и може да направите 100 обиколки, 200 обиколки, 1000 обиколки. Някои казват, че това е затворена крива или въртене по кръг. И ако си спомняте, имате порочен цикъл, vicious cycle. И понякога порочният цикъл е точно този цикъл на постоянното задъмване или не можеш да излезеш от проблема, или проблема се повтаря, или историята се повтаря, или само скандали и мизерия. Днес е вяра и надежда и любов. И всъщност вярата, надеждата и любовта има ли ги изобщо? А ще ги има ли? Само на 17 септември ли е, на празника на София ли? Наистина ли е така? Всъщност ето ви мъдростта. Идва ли от мъдростта нашата надежда или просто е булшет? Някаква глупост. Суеверие ли е, какво е, или просто лавче, клишенце, някой се поздравява и така, защото си е сикнал, или защото много сме добронамерени, но нашите добронамерени поздрави, добронамерените ни чествания и тържества не са ли още от същото? И ние сме в невежество. Най-често сме в невежество. Какво означава невежество? Не сме си направили труда да помислим. Това не означава, че не можем да пишем и да четем. Ние най-вероятно не сме като ромчетата, или не сме като някакви африканчета или деца в Азия, които не знаят, що е той, или някакви деца в Мала Азия или в арабските страни, или не знам и аз къде, които единственото, което могат, е да наизустяват Корана, сурите, но не могат елементарно образование да имат. Естествено, което да е съвместимо с образованието на останалата част от света. Започнете да мислите, започнете да осмислите това, което сте чули и някой ви е казал. Излезте от парадигмата, от догмата, от безумната форма. Не е защото е безумна сама по себе си, а защото никога вашия ум
не е участвал. Разгърнете се и стигнете до собствените си дефиниции. Това е поканата ми за деня. Дефинирайте. Дефинирайте проблема, дефинирайте решението и естествено дефинирайте няколко пъти, не просто веднъж, няколко пъти. Влезте в режим на изучаване, влезте в режим на разгръщане, на подобрение. Алокирайте проблемите, т.е. опишете проблемите. Опитайте се да намерите, да алокирате някакви решения. Алокирайте, ако щете, приложението на решенията, защото много хора първо изобщо не си правят труда, ето вижте, да помислят и да кажат има ли проблем или не. Но още по-малко хора, много малко от тези, които знаят кой е проблема, изобщо мислят за решения. От тези, които мислят за решения, много малко реално ги имат предвид да бъдат приложени и от тях съвсем, съвсем малко изобщо си правят труда да ги приложат. От тези, които са приложили едно решение, много малко, много, много малко си правят труда да намерят друго решение или да приложат още решения и от тях много малко са склонни да продължават да прилагат решението. От тези, които са намерили решението за себе си или за настоящата ситуация, единици на хиляди или на милиони са готови да търсят решенията и за други хора, особено ако не са възнаградени за това. Особено ако не им е платено или особено ако не са под заплаха или под принуда. Ето такива неща си говорим. Намерете дефиницията, после я пуснете, стигнете до нея. Дали ще ви устройва или няма да ви устройва, дали ще ви разплаче, или ще ви разгневи, или ще ви зарадва, или вие знаете, или вече ви се е случило, или тепърва ще ви случи, няма значение. В крайна сметка ще се превъртят и няколко вида емоции. Дали сте намръщени, начумерени, или дали сте разсмяни от безумието, от абсурда, това вече е въпрос на много-много неща. На темперамент, на възпитание, на подготовка, на среда, на контекст, ако щете на професия, на занятие. Така, да сложим различните шапки, да видим различните шапки. Днес аз се питам кое не ме устройва, кое не ми харесва, кое е ад. Кое е ад за мен? Например, защо училището да е ад? Защо училището да е отвратително? Някога случвало ли ви се да си кажете училището е отвратително и това е пълен абсурд или това е тотален кошмар. За нещо. На мен ми се случва. Може би съм черноглед. Аз съм... Едно от часата ми е осмица. Имам много силна осмица. И редовно разбирам, че през този живот съм имал тези преживявания. Сатурнови преживявания. Това е пълен ад или това е пълен кошмар и това е тотален ад. Чувствам се, не знам, като Орфей, като Евридика, като различни такива същества, които трябва да живеят. Понякога може би се забавлявам като Хадес, друг път нервнича като Персефона. Понякога като Деметра се притеснявам за Персефона, кога ще излезе, подготвям се за излизането на повърхността на Земята и така различните митични образи, свързани с подземните светове, с ада, с смъртта, с старостта. Вероятно затова толкова съм свързан и с най-различния покрив и с специалната литература, която се занимава с края на света. И така, но това не е толкова важно за вас. Предполагам, важното е да си зададете въпросите. Какво е ад, например, в отношенията? Какво е смърт за сърцето ми? Какво е смърт за любовта? Кое е лошо? Кое е болезнено? Защо, например, да подлагам себе си на нещо болезнено и безсмислено? За мен златното правило е много съществено. Например, като родител или като преподавател. Ето, ако щете преподавател за преподаватели, аз обучавам някакви хора, дали те са съгласни или не, аз ги обучавам. Ето както вие издържате тези 13 минути. Защо да причинявам на другите нещо, което смятам за ужасно или отвратително? Това не е ли важен въпрос? Как да разберем какво да спестим на другите, ако не сме разбрали кое на нас ни е неприятно? Повечето от нас не знаем. Много рядко си даваме сметка, че ние подлагаме на другите, подлагаме другите на неща, които ние самите трудно търпим. Ето ви златното правило. Да разбера кое е лошо за мен е първата ми задача. И второ, що ме лошо за мен, много е възможно да е лошо за другите. И аз искам ли всъщност да стана обект или жертва на такова поведение? Ние караме децата си или караме подчинените си да правят неща, които ние мразим да правим. Искаме от тях, изискваме от тях да вършат неща, които ние не можем да търпим. Или едва сме изтърпяли. Моя въпрос е, защо децата трябва да минават през казармата, през която аз не искам да минавам?
Или защо трябва да минават между чука и наковалнята или по конвейера, по които аз съм ненавиждал да минавам. И не съм искал или съм си го спестил. Ето това са въпроси. Кое обичам и кое мразя? Кое мразя в училището, например? Или кое мразя в образователната система? Кое не ми харесваше в учебниците? Ето, ако разпишете тези неща, вероятно ще бъдете много по-състрадателни към другите. Към себе си също. Може би ще си обясните много неща в живота си или ще си обясните много неща в живота на другите хора. А ако учителите на модерния ден, примерно две поколения, са мразили да учат, не се изненадвайте, че те преподават по много странен начин. И така, кое точно му мразя, кое точно не му харесвам на училището или на работата или на ежедневието? Ние казваме строя или системата, тоталитарния режим. Но всъщност, давате ли си сметка, че всеки строй, всеки режим е на някакво ниво тоталитарен, е на някакво ниво мрачен? Давате ли си сметка, че деспотизмът е навред? Той не е само защото имаш такава, как да го нарека, фигура, тип държавен секретар или държавен глава или премиер или президент, които са ужасни. Не е необходимо да имаш военна диктатура или диктатура на пролетариите или някакъв гаден цар, пропил се, примерно, или харизматичен хазартаджия, за да мразиш света. Може би има нещо за мразене, но дайте си сметка, че не е въпрос само в политическата система или в някакъв вид държавността тук всъщност, а да е навсякъде. А да се репродуцира помежду ни, а да се репродуцира в начините, our ways. Да, ние имаме много добри намерения, ние сме много добри, но как ще узнаеш, че сме добри? Ние сме добри, но това не означава, че не си причиняваме адски мъки и страдания. Ето аз ще направя отделен запис за това. Защо няма надежда, защо няма любов, защо няма вяра? Има ли основания за това и кое точно не е наред? Какво точно имам преди? Ще си направя труда. В древните системи, една от които изучавам, може би 14 или 15 години в този живот, се говори за трите нива. Невежество, страст и благост. И всъщност, кое е добро и кое е лошо? Доброто за невежи е едно. Доброто за амбициозния е друго. Доброто за онзи, който е постигнал знание и благост, е съвсем различно нещо. Този свят от кого се управлява и кое оправдава начините на невежите? И така. Ако си висок, всички са ти ниски, беше казал един треньор. Да внимаваме с това, защото може да се окаже, че не познаваме нито себе си, нито света. Ето аз на колко години разбирам всъщност, че мразя нещо и го ненавиждам, независимо колко шестици или грамоти или медали имам или как винаги съм се ползвал с протекции или някакъв вид, каквото и да е, ако ще те фаворизираме. Но на едно място или пък в системи, които тотално не са ме устроили. Това означава ли обаче, че знам как да живея? И отгоре, не знам как да живея. Не съм знал как да живея. Изгубил съм си живота в глупости. И така, кое е от другата страна? Ето това е. Дефинирайте кое е лошото. Това е моят съвет към вас. Аз за себе си го правя. Кое ме дразни, кое ме мъчи, кое не ми допада. И после потърсете, а кое е обратната версия? Кое пък не ми е лошо? Кое пък е доброто? Кое ме устройва? Как го искам? Ние знаем да се оплакваме, но много трудно можем да направим нещо, което да ни устройва. Хайде да направим следващото усилие. Да дефинираме онова, което ни устройва. Кой е добрият вариант? Кой е моя вариант? Кое е главното в моя вариант? Какво искам да е, например, училище? Или какво е истинска любов? Това вашето не е любов, нещастници, вие не знаете как да обичате. Окей, кое е обич? Спомням си, след като попаднах от Гео Милев и Христо Смирненски на Маяковски. И когато се запознах с руските модернисти, съветските модернисти, с френските модернисти, спомням си после какво мислих за България и за българското ниво. Ако развиеш чудовищен вкус или паранормален вкус, после много трудно можеш да се върнеш в нормалния живот. Трябва ти друг вид мотив. Трябва ти ново ниво на зрялост, за да оцениш Вазов или Римпелин или, не знам, Славейков, Йордан Йовков. Трябва ти ново ниво на човечност.
Мисля, че този е проблема на всички наши деца и съвременици. Нашата реалност се е хиперболизирала, а ние не сме готови да се върнем към човечността, към спокойствието и към мира си. И това е темата на днешния ден, защото днес имаме отново това през едно, нали? Имаме системата, имаме наследената система и, разбира се, аза и отношенията между тях. И някой ще трябва да преосмисли всичко това. Защото, да, част от статуквото е добро и то ни поддържа. От друга страна, ако останем на това ниво, това не само ще ни удуши, задушава, нека да кажем, и няма да ни достига въздух, а тотално ще ни погуби. Нали, ако бебето остане в утробата на майка си по-дълго време, то ще се задуши. Ние трябва да се родим на време, нали? Не е въпросът да се раждаме преждевременно. Аз имам, не знам, май смесен проблем. Или прекалено рано, или прекалено късно. Като дойде времето, вече не ми се занимава. И така, ние трябва да се родим на време и всичко трябва да се роди на време. Нали, ти се качваш, примерно, на превозното средство, но трябва да слезеш. Не можеш до безкрай да седиш в колата или не можеш да останеш до някаква безобразна спирка, нали, или да отидеш някъде, където изобщо не ти е мястото. Ние трябва да слезем на точното място, в точното време. Както и да се качим в точното място или в точното време, на точното превозно средство. Това е супер важно. Така че, осмислете всичко това. Моля ви, дефинирайте кое не ви устройва, дефинирайте кое ви устройва. Ако щете на принципа на антагонизма, на обратното, имаше един материал, бял камък, черен камък. Помислете си, това е Даото, Ян и Ин. Помислете си за златното правило. Дефинирайте нещата, които мразите, не ги причинявайте на другите. Поговорете с хората наоколо, дайте си време. Факт е, че от мисленето не излизат чак толкова добри неща, но пък да си го мислил е по-добре, отколкото да не си го мислил. И това, което казах и в началото, превъртете няколко ротации, минете няколко пъти по флонгата. Ако щете, завъртете се вашите 200 обиколки, като на NASCAR или на формула или на както там се нарича, без значение. Завъртете, завъртете, завъртете и може би ще изфръкнете от пистата, може би ще излезете от цикъла, добрия или порочния, може би ще изпаднете в някаква трансценденция и ще преодолеете гравитацията на старото си мислене и на поведението на околните. Страшен натиск, ето всички тичат. Сега ще откриваме деня, училището, ще барабаним, ще поднасяме цветя, ще посрещаме знамето, ще изпращаме знамето, ще слушаме речи, после ще се почерпим, после някакви неща. Натиска на обществения консенсус, и както и вчера говорихме, диапазоните, и онзи ден, диапазоните на обществения консенсус, те оказват огромно давление на всички нас. За мен понякога са задушаващи и мисля, че за всеки практикуващ, който търси по-доброто, могат да бъдат задушаващи. Седмицата, осмицата на днешния ден, те, двойката също, те ни дават тази връзка с задушаването, асфиксията. Тесно ми е, тясно ми е. Манастира тесен за моята душа, нали? Апостола. На него се приписваха тези думи. Може би е време да излезем на по-широко. И успехът е свързан с това, лидерството е свързано с това. Ако разбереш кое за теб е отеснение, ти ще можеш да помагаш и на другите, те да дефинират техните отеснения. Ако ти успееш да излезеш от твоето отеснение, и ако излезеш от теснотата на егото, на индивидуализма, най-вероятно ще можеш да намериш решение и поне ще го потърсиш и за другите. Ако намериш това решение, е хубаво да го споделиш с тях. После отеснението на комуникацията или, ако щете, трагикомизма на нашата комуникация, която винаги е не случила се, както се шегуваше и пък мрачно отбелязваше господин Бърнард Шоу, ние ще трябва да търсим нови нива. Някои ни разбират, други не. Някои методи работят, други не. Но там някъде може би е мъдростта от другата страна. Когато говорим за София, майка им София, ние живеем, някои от нас в София дълги години или десетилетия наред, мъдрост, суфите на времето или хората на мъдростта се въртели докато изгубят съзнание, докато изгубят себе си и намерят Бога. Може би така трябва и ние да се въртим. Да мислим и да мислим и да мислим и да мислим, докато не изпаднем в страст. Докато не изпаднем после в умопомрачение, докато не изпаднем в транс и забрава. И в тази забрава да забравим за света, който познаваме, но пък
да си припомним онзи другия свят, който бяхме забравили, отвъд всичко друго. И така, след като се върнем, което е задачата на транса, а след като сме си припомнили отвъдното или отвъдния, или отвъдните, ние имаме възможността да подобрим тази вселена. Това представляват и моите сутрешни трансове. Благодаря ви за това, че издържахте до тук. Тази седмица имаме, естествено, отново 7 дни и в всички 7 дни има различни числа, с които можем да работим. С някои сме на ти, други сме на вие, някои са ни приятели, други са ни врагове. Развивайте тези латерални перспективи, вражеско-приятелско мислене, черно-песимистично, бяло или жълто-оранжево, оптимистично и накрая, разбира се, синергирайте. Синтезирайте всичко това и намерете някаква нова перспектива, някакво ново отношение. То ще създаде условия за ново общуване и за ново действие. Днешния ден числата са 8, 1, 2 и 7. Отговарящи на съответните архетипи, утрешния ден 2 деветки и 1 двойка. Срядата, тогава имаме и обучение на живо, стимулиращи отношения. Имате единица, тройка и петица. Четвъртъка ще има двойка, четвърка, пак тройка. Петъка 3, 5 и 6. Някъде в края на седмицата, вероятно, ще почне да се включваме и от други държави. Ще имаме отново обучение в други страни. Може би Североизточна Европа ще бъде на картата, ще видим. Събота, четвърка, шестица и осмица. Неделя, 5, 7, 1 и 4. Благодаря за ремонтиращите за това, че ме оставиха. И вас също, без чукане и бор машини и ужасен шум. Надявам се да не ви е ставало прекалено гадно и тегаво и тягостно. Нека да дефинираме, нека да открием дефинициите си, да се хванем за тях, да ги преоткрием, после да ги пуснем, да открием отново, после да пуснем. Планирайте, преглеждайте, правете между план и преглед и така отново и отново. Създайте тази култура и в околните и ще живеем в един добър свят. Сигурен съм. Прави ми впечатление, че хора, които не са дефинирали ада и пороците, трудно разбират какво е рай. Пробайте по метода на изключването ви. Може би тогава пък ще си излее един друг вид. Рай. За малко да объркам думите.